Уважаеми госпожи и господа, започва директното предаване на телевизия Загора, петък на живо. Аз съм Станимира Димова. Какво ще видите в следващите 60 минути? Първата част, понеже ще бъде на вълна избори, ще ви представя двама от кандидатите за народни представители от Политическа партия Републиканца за България. И понеже сме в предаването петък на живо, очаквайте и нашата рубрика Стара Загора в прехода. Ще ви напомним една разходка из бившата художествена галерия на град Стара Загора. В минутите до 10 очаквам и кмета на община Черпан, господин Ивайло Крачолов, за разговор тук в студиото в петък на живо. Сега шапка избори. Дни до 4 април, когато ще се проведат редовните парламентарни избори в България. В днешното издание на предизборно студио гости са Петя Станева, която е водач на листата на Политическа партия Републиканци за България, и господин Юлиян Ненчев, също кандидат за народен представител. Добро утро! Добро утро! 20 дни остават, 10 почти минаха. Загряхте ли в тази кампания? Как ви се струва обстановката, да, на самата кампания? И после да ви помоля да се представите с по няколко думи за нашите зрители, защото интересно е лично на мен като водещ, когато идват хора, които не са политици, така стари политици, сме свикнали, защото те така не се притесняват. Веднага започват да говорят, вие притеснявате ли се? Кажете няколко думи за себе си, така да започнем. Добро утро още веднъж. Казвам се Петя Станева и съм водач на листата на Политическа партия Републиканци за България за 27-ми МИР. Това, което мога да кажа за себе си, че съм родена и съм израснала тук. Семейството ми, синът ми, съпругът ми, родителите ми живеят тук, но сестра ми не. Мога да кажа, че съм финансист, мога да кажа, че съм принципен човек, мога да кажа, че съм борбен човек. Това е така ваша личностна характеристика, с която се определяте. Да. На колко сте години? На 35. На 35 години. Добре, после в разговор ще стане сигурно дума за още така ваши неща от биографията. Господин Ненчев, представете се и вие. Добро утро на зрителите. Казвам се Юлиан Ненчев. Роден съм в град Враца. От 94-та и 5-та година съм в Стара Загора. Работил съм в сферата на енергетиката в ТЕЦ Марица Изток 2 и ТЕЦ Марица 3 Димитровград. Наблизо 50 години съм. Женен съм с дете, което е студент. Така, добре, да започна с вас. Защо? Да? Защо сте кандидат за народен представител от тази листа на една нова партия, но с много познат ваш лидер в публичното политическо пространство на страната? Да, партията е нова, лидерът е известен в политиката. Аз се включих в листата на Републиканци за България поради факта, че видях някои интересни насоки за развитието на енергетиката в тази партия. Ние обсъждаме с екип от специалисти, които работят в тая насока, и се заинтересувах от възможността да дадем нещо на българската енергетика. Човек, казахте, на около 50 години съм, Не ви ли се струва, че може да бъдете използван? А нали вие сте с житейски опит, с професионален опит? По-скоро не. По-скоро не. По-скоро защо? Не. Защо по-скоро не? Защото имам ясни представи какво би трябвало да се случи в българската енергетика, така че не мисля, че бих могъл да бъда използван. Госпожо Станева, вие защо приехте да сте водач на листата на Републиканци за България в Стара Загора? Един млад човек, между другото, била ли сте член на политическа формация? Не. Защо сте в тази партия? Защото за мен това е най-добрата алтернатива, по-скоро единствената алтернатива, която виждам. Защото за мен това е пътя, по който мога да направя нещо добро, колкото и клиширано да звучи. Някой трябва да поеме отговорността, някой трябва да поведе, да даде пример.
Да, на 35 години съм, но отдавна съм преминала възрастта, в която вярвах в чудеса. Просто чудеса няма. Ние ги правим чудесата. Ние с енергията, с съзнанията, с уменията. Това не мога да не ви попитам, защото беше ясно, имаше въпроси, когато представихте вашата листа. Вие сте били служител на ДАНС. И така ви свързват покрай службата ли ви е познанството с господин Цветанов? Не. Защо напуснахте ДАНС? Обикновено хората в днешно време търсят държавна служба, а вие се отдавате на политиката, така ли да разбираме, макар и като нов човек в нея? Да, наистина хората търсят държавна служба, но имаме нужда някой да регулира държавата, а не просто да е чиновник тук или там. Имаме нужда наистина от водачи, имаме нужда наистина от отговорни хора. Кога се запознахте с господин Цветанов и как станахте? Как приехте? Той ли ви покани като водач на листата? Всъщност, ще бъде любопитен този листата. Отговор, да, не мога да не ви разбирам. Да. Като водач на предложението да бъда водач на листата дойде всъщност от структурите в област Стара Загора, от членовете, от всяка една община не е дошло. Значи, господин Цветанов одобрява, и то не е само синдикално, разбира се, а ръководният орган трябва да одобри, но предложенията излизат от Стара Загора, от област Стара Загора, от екипа, с който работя. Да, вие сте и областен координатор, да, на партията, всъщност, нали така? И областен координатор, самото учредяване на партията, освен това съм и член на инициативният комитет на партията, и от първия ден, от самото учредяване, близо 6 месеца. Всъщност всеки ден аз се уверявам, че съм взела правилното решение. Защото виждам диалогичност, защото виждам чуваемост, защото виждам наистина, че е дошъл момента, в който експертизата да излезе на преден план. Не послушанието, а можещите и знаещите да са водачи, а оттам нататък вече енергията, която се образува, да ни дава хъст, да ни стимулира, да ни зарежда. Не знам дали греша, мисля, че ноември ли учредихте партия, да, републиканци, нали? Съвсем скоро, преди 5-6 месеца, mm-hmm, това ви са първите избори. Направи ми впечатление на вашето представение, че казахте, че във всяка една община имате изградени структури, така да, ли? Да. Всъщност това е, на това и разчитаме. Няма как да говорим за чуваемост и за диалогичност при положение, че ти не си стъпил в определеното населено място. При положение, че ти не си усетил пулса на обществото. Там не си чул техните проблеми. Май при проблеми. Вас няма външни хора, софиянци или от някои други няма, региони. Няма, листата ни е... Всички... Да. Кажете за листата. Листата ни е изцяло местна листа, ако мога така да се изразя. Покрили сме всички общини по един или друг начин, като всеки един... За всяка една община е избран и издигнат от самото населено място. Както казах, предложенията излизат от хората и да, разбира се, че имаме нужда от одобрение, защото в нашата партия има йерархия, но това не означава, че няма чуваемост. Всяко предложение с добра аргументация бива чуто, обсъдено и евентуално прието. Господин Ненчев, явно да. Няма страх, защото вие отивате с пълна листа от 22 души. Явно много хора в тези така динамични политически времена нямат притеснение да заявят симпатиите си към тази формация. Какво е вашето мнение? Не виждам нищо лошо. Да заявиш симпатия. Да. Какво ще кажете за хората в листата? Вие познавате ли ги всички? Познавам голяма част от тях, още преди да влезат в листите на Републиканци за България. Нормални хора, с нормално ежедневие, с нормални искания. С нормални... Какви са те? Кажете вашите нормални искания. Моите нормални искания са да живея добре, да не зависи от държавата и да мога да правя каквото реши като инициатива. Имаме ли го това? За момента не. Надявам се, че го имам. Добре, сега ще ви питам за вашите... Имате ли програма? Имаме. Имаме, да. Имате програма вече. Да. Да поговорим за нея. Най-важните акценти или да ви задам така въпроса, с какво вие се различавате като платформа, като програма за управление през следващите, да кажем, следващия мандат от 4 години в сравнение с другите политически партии, коалиции? Всички сте на пазара в момента, трябва да ни убеждавате.
Всъщност, ние се различаваме по самото структуриране от тук да започна партията. Както казах, можещи и знаещи са отпред и оттам нататък вече цялата ни програма, тя е задълбочена и тя е над 50 страници и няма как да се спра на всичко, но като акценти, за нас най-важното са, както е мотото на самата партия, държава с правила. Правила във всяка една секторна политика. В определените населени места, в различните населени места, има различни проблеми. Тоест, навсякъде необходимостта е различна. Секторните политики няма как, нали, да ги изговорим и да ги обсъдим, но като цяло, щом говорим за правила, започваме от правосъдие. Правосъдната система. Оттам започваме... Какво предлагате вие по-различно? Ние залагаме първо на намаляне мандата на главния прокурор. Това за нас е много важно. За нас е важно да изчистим политическата тежест, т.е. намаляне на политическите квоти в Висшия съдебен съвет. За нас е важно да има прозрачност. За нас е важно да се спазват съгласователните процедури при предлагане и приемане на нов закон. Всичко това тук говори... Тук говорите вече за работа правила. В Народното събрание. Да, казвам като рамка, защото в крайна сметка, каквито и секторни политики да имаш ти, рамката е важна, правилата са важни. Съответно и контрола, защото ние в момента също имаме добри правила, добри закони, но нямаме контрол. Липсва прозрачност, липсва ясно разделение на властите, липсват ни една брой неща, които колкото и добри секторни политики ти да имаш, ако те не работят, не функционират при ясни правила, при ясна рамка, ако щете и при едно добро кадруване, не може политическото кадруване да е обсебило всички институции, всички ведомства, ако щете, не може политиката да определя, ако щете и насъщния. Знаете ли, скоро имах една среща с... симпатизанти и вие ме попитахте в началото как върви кампанията, какви са нагласите. Знаете ли кое е тъжното? Първо сме в пандемия, много е сложно да се правят тези срещи с хората. Тази кампания се различава страшно много от предишни, нормално. Абсолютно, и се различава и по нещо друго. Това исках да кажа. Думите на наш симпатизант бяха, знаете ли, гладния няма разум. До там ни доведоха, че ние просто забравихме да мислим, освен за насъщния, колкото и грубо да звучи, няма как ти да говориш, да, прекрасно е, всичко е прекрасно, секторните политики са прекрасни, но човека, който е гладен, който... Смятате ли, че има гладни хора? Да ви кажа, аз... Тук често идват политици, понеже сме телевизия, нали, в телевизионни студия, ами те са се и неусмихнати, не изглеждат. Как да кажа? Гладни, с хубави костюми, с хубави дрехи. Ами това ни показват. Да. Това ни показват, но доскоро смятах, че има гладни. Сега ги видях, усетих ги, чух ги. Това е кошмарното. Друго, което ви различава във вашата програма? Какво друго предлагате по-различно? Предлагаме грижа, мога да го кажа смело, грижа за българите в чужбина. Това не е просто политика, това е грижа. Това е да им дадеш едно усещане за значимост, за да върнеш усещането за принадлежност към нашия народ. Тоест, нищо лошо няма в това, знаеки, че близо 2 милиона българи живеят зад граница, дори да не успееш да ги върнеш на наша територия, нека да им дадем възможност да бъдат чути, да гласуват, да бъдат избирани. Знаете ли вчера какво ми направи впечатление? Извинявам се, че ви прекъсвам, но вчера от правилата на ЦИК разбрах, че българите в чужбина няма да могат да гласуват преференциално. Така зададох се въпроса, но беше късно вечер, защо не могат да гласуват преференциално, понеже говорите за тая тема и ми направи впечатление. Лошото е, че се правят всякакви спънки, те изобщо да могат да гласуват. Не само преференциално. Това е, ти си задраскал, мога смело да го кажа, една голяма част от народа си, показвайки абсолютно незаинтересованост. Как ще ги преобщим? Електронно гласуване, отхвърлиха гласуване по пощата това, също. Това исках и да кажа. Значи ние по всякакъв начин се опитваме да ги дистанцираме от нас. Защо? Дори смятаме от нашата политическа партия, че няма нищо лошо в това, освен да гласуват те да имат възможност да бъдат и избирани, да бъдат издигани като кандидати за народни представители. Това, като искаме да създадем Министерство за българите в чужбина. Искаме да има електронна платформа, чрез която те да бъдат и обучавани. Разбирате ли, това е грижа, не е просто политика. Това смятам, че не различава. Друго, което ако щете и медиите, нека говорим и за медиите. Новият медиен закон, какво се случи с него? Дори в условия на пандемия, вие също го казахте, кой присъства всяка вечер в
домовете на хората? Вижте, то трябва да ги различим там. Обществените телевизии и радиа, това е една много голяма тема, разбира се, че не касае. Пред частните медии нещата стоят по друг начин, но наистина ролята на обществените медии трябва да е изключително важна и там трябва да се усеща не само пълна прозрачност, а не само наличие на обществен съвет към всяка една от тези обществени медии, които да регулират и да информират, но това е една дълга тема, предлагам ви да ние коментираме в момента. И пак всъщност стигаме до правилата. Да, правила и контрол. Господин Ненчев, вие какво ще добавите? Какво друго така ви хареса? Предполагам, сте част от говоренето на тази програма да се облече във вид, в който да достигне до хората. Значи аз съм работил основно по програмата за сферата в енергетиката. Много важна тема за нашия регион. Много важна тема. Аз съм решила всеки кандидат представител да питам за тази зелена сделка, за бъдещето на този комплекс Марица изток. Толкова хора се притесняват. Зелената сделка е голямо предизвикателство. Не само пред България, тя е пред Европа. И назад, от връщане назад от нея няма да има. Колкото и да се опитваме да кажем, че тя няма да се случва или ще се случва по правила, които ние измисляме, не е така. Зелената сделка чука на вратата, тя вече е факт. И е време вече, естествено, политиците са важни, но по-важни са хората в сферата на енергетиката, които да седнат и да направят вече една окончателна стратегия, енергийна, която даде път на българската енергетика до 2050 година. Ми нали имаме стратегия енергия? Еми имаме стратегия, тя е от 2011 година, ама в нея почти нищо няма. Говореше се, че имаме стратегия до 2030 с хоризонт 2050. Така, ние имаме стратегия, само че още не е ясно какво правим с ядрена енергетика. А вие разбирам, че искате нова стратегия. Да, искам стратегия, в която ясно и открито да е казано какво правим с ядрената енергетика в България, какво правим с газовата енергетика в България, какво правим с въглишната енергетика. Добре, като човек от този сектор, ясно ли ви е какво правим? Ами не, за момента не ми е ясно, защото ние за две години променихме позицията си, особено за ядрената енергетика. Не мога да ги изброя колко пъти. Дайте да поговорим какво трябва да се случи в комплекса и как може да се случи предвид, като казахте, че зелената сделка е необратима. Тя е за всички страни от Европейския съюз. Да, необратима е. Тя не е само за страните от Европейския съюз. Тя по-скоро е за почти целият цивилизован свят. Да? С малки изключения. Но нека да гледаме нас тук. Комплекса Марица изток, естествено, 40 и няколко процента от електроенергията се произвежда тук. Затова казвам, че ясно трябва да се направи стратегия, която да каже какво е бъдещето на централите в комплекса Марица изток и на въгледобивното дружество. Най-вече. На всички е ясно, че след 2030 година начина на производство на електроенергия, конвенционален, съществуващия в момента, просто няма да продължи. Така че трябва да се търсят възможности и те възможности да са както научно, така и икономически обосновани. Има много начини. Света се е опитал за последните 20 години да намери начин за управление на въглеродни емисии. Много опит има извършвани както за улавяне, така и за съхранение на въглероден двуокис. Много от тях са се провалили, така че тръгването по пътя сега на комплекса в тази насока за мен е необосновано, защото икономически е доказано в много страни, както в Съединените щати, така и в Австралия, така и на други места, че улавянето и съхранението на въглероден двуокис е много скъпо начинание. Затова аз бих предложил, и все още не е късно, българската научна мисъл и енергетици съвместно, естествено с компании, които разработват на Запад такива технологии, да се опитат така да направят, че въглешната енергетика да стане ниско въглеродно емисионна. Има такива начини, има такива способи. Започваме да говорим за газификация и така нататък. Да.
Това са много такива детайли, които би трябвало да бъдат огледани в... Тоест, вие смятате, че не са огледани към момента. Защото какво знаем? Знаем, че имаме представители от Европейската комисия. Знаем, че Европейската комисия отделила три региона. И най-много пари още влизат в Стара Загора. Стара Загора, Кюстендил, Перник. Същевременно обаче от управляващата партия казват, че ще има и други региони, които ще се възползват от тези средства, нали, за преминаване, устойчив преход, зелена сделка и така нататък, защото зелената сделка не е само кафявите въглища. Точно това, това имах предвид, да но за нашия регион е точно това. Но за нашия регион е точно не това. Не говорим за нашия регион в момента. И същевременно Европейската комисия казва, нека местните общности, бизнеса, властите да решат по какъв начин максимално да се оползотворят тези пари, които ще дойдат от Европа за преминаване към, как се нарича този устойчив преход. Същевременно, до края на април, стана ясно, че правителството трябва да внесе този план. За, ние не сме запознати с него. А ние наистина не сме запознати. Нямам и ще идея. Видим... Не, може да има и много добри идеи в него. Просто ние не сме запознати с него. Смятате ли, че Стара Загора ще успеем да се преборим за повече средства по темата при изграждането и правенето на тези териториални планове? Би трябвало и не само от гледна точка на това дали местната власт би се преборила. Значи комплекса Марица Исток разполага с енергийна инфраструктура, която в акцента на зелената сделка би била много полезна. Говори се за изграждане на соларни паркове. Това е един от вариантите. Просто всички неща трябва да бъдат сложени на масата, да бъдат казани, на хората да им бъде казано какво е бъдещето, каква преквалификация трябва да имат. И за мен регионът трябва да остане енергиен, такъв какъвто е, защото има изградена както енергийна инфраструктура, така и потенциал в... Добре, хората. Винаги, когато говорим с кандидати за народни представители, една част от тях отиват в парламента, защитават национални интереси. В смисъл, според програмите, които са записали в управлението. Само, че винаги питаме народните представители от регионите, защото едно е националната политика, вие откроихте някои акценти, но какво, кои са проблемите в Стара Загора и какво те ще защитават в Стара Загора, в нашия регион, в една национална политика? Кои са проблемите тук и как виждате решението им? Освен това, което изкоментирахте, защото Стара Загора не е само енергетика, да, но не е само това. На първо място, отивайки като народен представител от определена област, за да защитаваш интереси, първо ти трябва да се запознат, както вече казах. Предполага се, че сте запознати, За нас мога не само да предполагам, а и да гарантирам. През изминалите 4 години обаче, колко от народните представители, които в момента представляват нашата област, вие видяхте в областта? За колко от тях чухте? По-големите партии, така ги виждаме. Виждаме ги в големите градове, в малките градове, в селата. Няма как ти да защитаваш нечи интерес, няма как ти да искаш да помагаш на едно населено място, а ти да не си стъпвал там. Знаете ли, че в голяма част от малките населени места, малките кметства, те нямат църкви. От тук да започнем. Ами то, ако няма жители... Не, има жители, как да но църквите са срутени. Това колко не от нашите народни представители дойдоха да карат скъпите си коли по разбитите ни пътища? Колко индустриални зони правим или планираме да правим при положение, че старите изградени, те са се превърнали в паметници? Нали? Или правим едни нови индустриални зони, които стават пък призрачни? Там няма никой. Нали? Каква е идеята? Какъв е смисъла? Не е ли най-добре първо да седнем да видим от какво има нужда една община, област, село или каквото и да, и тогава да даваме нашите предложения. Другото, което аз не знам какво се случи с нашия четирилентов път към автомагистрала Тракия. Къде е? Чуваме само едни обещания. Къде? Ми, той много знаем, че е много необходимо, обаче има явно. Не знам защо толкова пари се дават за инфраструктура, специално къде този път. Къде отиват? Пак говорим за прозрачност. Правила, контрол, прозрачност. Всичко се върти около... Това е на което залагаме ние от Политическа партия за републиканска България. А вие зали сте за изграждането на индустриални зони, както предлагат сега управляващите, специално за Стара Загора, предвид и тая зелена сделка. Абсолютно. Другото, което е... знаете ли, че в малките общини има общински села, които няма транспортна свързаност към основния си град? Знаете ли, че да не говорим, че те там нямат и здравни служби.
Как се предполага, примерно в община Мъглиш от Дъбово, някой да се придвижи, за да потърси медицинска помощ или да си закупи медикаменти? Ще залагаме на велотуризъм ли? Не мога да... Няма как да говорим за големите неща, при положение, че нямаме елементарните... Тоест, вашия поглед, смятате, че трябва да е насочен и към малките населени места, така разбирам? Разбира се, те са част от областта. Там има какво да се прави според вас. Там има много да се прави. В здравеопазване и други. Да, те нямат здравни служби, знаете ли? Да не говорим, че оттам при липсна една транспортна свързаност, те нямат и възможността, по която да се предвижат до основният си град. Добре, господин Ненче, вие какво смятате? Кажете и вие нещо по темата. Какви са проблемите в нашия регион? Примерно, избират ви мажоритарно. За какво ще говорите на висок глас? Какво ще искате? Как ще лобирате за този регион? Ще говоря за хората и малките общини. И пак ви казвам, аз като човек от енергетиката съм... На мен тази тема ми е болна. И бъдещето на много хора ще зависи от адекватните действия на всяко следващо правителство, което и да е то. Добре, как го виждате това следващо правителство? Да завършим и в... Защото виждате колко е... Наистина сега много партии, много коалиции участват. Наистина има реална политическа борба. Вие с кого? Защото някои казват, републиканци за България ще бъдат патерица на ГЕРБ. Чувам такива тези и предполагам и вие. Други пък казват, републиканци за България се създадоха, за да измъкнат гласове от ГЕРБ. Каква е истината и къде се виждате? С кого ще управляват? Ако влезете в... Не ви дават социолозите 4%? Как ще коментирате? Да, така е. Тя социологията е сложна наука. Не всеки я разбира. Да. Имате чувство за хумор, виждам, да. Вие вярвате. Да, вярвам, че ще влезем, да. И... Да, вече... Патерица ли сте на ГЕРБ? Не. В никакъв случай аз имам познати хора както в ГЕРБ, така и в ДПС, така и в БСП. Говоря от моя кръг. Хора, не мисля, че по-скоро би трябвало хората да се замислят, едно правителство трябва да бъде създадено с патерици или трябва да бъде създадено на основа на някакъв консенсус върху някакви приоритети. Смятате ли, че ще можем да създадем такова? Ами, надявам се. Надявате се. Госпожо Станева? Както казах, политическа партия Републиканци за България ще работим за държава с правила. Всяка политическа партия, която е готова и която цели да има правила и да работи по правилата за народа, не за себе си, ние сме готови да, както каза и господин Ненчев, на диалогичност, на консенсус. Всеки един съвременен политик би трябвало да забрави егото, да го остави отвън и да може да направи крачка назад в името на благото на народа си, в името на две по-добри крачки в правилната посока в следващия момент. Всяка една политическа партия, която иска да реално да работи за народа, е добре дошла да водим разговори. Това означава със всички, като... няма разграничителни линии. Значи, така ли да разбирам, с БСП бихте управлявали с ГЕРБ? Единствената разграничителна линия ние поставяме на база на това, което в момента наблюдаваме от сегашното политическо статукво. Тоест всичко, което аз казах относно партиите, с които бихме водили разговор, би го нарекла, не преговор, до сега това, което БСП са показали, те не отговарят на тези критерии. Нали, там не виждам да се работи за държава с правила. А там не виждаме този консенсус, за който господин Ненчев говори, тази готовност в името на нещо добро за народа. Ето, чувам сега, ДПС предлага, дайте да седнем, нали, има 3-4 национални теми да се разберем. Но ДПС това го повтаря поне от 8 години и като лайтмотив, но не виждаме как да се случи дори една такава среща по един национален приоритет. Тя политическата класа не е готова за това нещо, след като не се случило. Не е готова или не иска? Точно ще да кажа. Вече не знаем. По-скоро... Другото, което е... Да. По-скоро не иска към момента. Да, разбирам. Важно е по делата ще ги познаете, нали? Защото обещаваме, казваме на всеки 4 години има едни фантастични обещания и после те биват забравени. Затова казах, нека да видим делата. Тоест, те са имали възможност да изпълнят или да отхвърлят тези свои обещания. И най-малкото, което е, разбира се, че в
във времето не всичко, което било обещано, може да бъде изпълнено, защото има нови обстоятелства, но то трябва пак да е на базата на консенсус. Трябва да се говори, трябва да има чуваемост. Трябва ли на национално съгласие, казвате? Трябва ли на национално съгласие? Точно, трябва ли по-различен тип? Ако не влезнете в 45-то Народно събрание, нямате ли опасение, че може да се алиенирате съвсем от политическата действителност, така да се саморазпуснете? Не, не, не. Няма такава опасност. Много сте категорични. А пък и със сигурност ще влезе. Добре. Вие как смятате? Аз съм на същото мнение, че със сигурност ще бъдем в новият парламент на страната, но ние сме готови за всякакво състезание, по всяко време състезание на идеи. Готови сме. Готови сме, имаме енергия, имаме хъс, имаме експертиза, имаме всичко, което ни е необходимо. Готови сте за дълго бягане, като готови ви слушам, за като вашия председател. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще се виждаме отново в кампанията. Дами и господа, Петя Станева и господин Юлиян Ненчев, кандидати за народни представители от листата на Политическа партия Републиканци за България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.